Как да общуваме по време на спорове и разногласия и реално да разрешаваме проблемите помежду ни, а не да ги задълбаваме, създавайки пропасти и горейки мостове в личен план, било то с партньор, приятели, роднини или колеги. Най-вече като променим нагласата си. Не в подготовка и режим за нападение, а за разбиране. Много по-добре ще се чувстваме, както ние, така и човекът, с когото говорим, когато подходим към спора с нагласата на изследовател, а не на адвокат. Тоест, проявявайки любопитство, за да разберем същността на проблема и чуждата гледна точка, както и като подкрепим мнението си с подходящите аргументи, а не с настървеност да атакуваме с цел победа и на всяка цена да сме прави, разкъсвайки от срещния. Това води само до отчуждаване. А именно емпатията сближава.